Ти си просто смъртен човек без медали. Караш си по магистралата. Караш около максималната разрешена скорост. Но зад тебе напира кортежа на богоизбрани, на богоподобни. Карат броня в броня до тебе. Присветкват ти. Пибипкат ти, ръкомахат, псуват. Какъв си ти малък, жалък, обикновен човеко, че стоиш над пътя им? Знаеш ли кой съм аз? Знаеш ли кой си ти? Виждат, че няма да се махнеш, псувайки ти изпреварват отдясно. Показват неприлични жестове. Гледат лошо, заканват се. Изпреварват те, застават пред теб, пускат аварийки и намаляват. Да видиш обикновен човеко, кой е Бога тука. Кой е царя на пътя, кой е господаря. Обаче обикновеният човек в случая се оказва корава леличка. Изпреварва мутрите и прави същия номер, който те. Мутрите са шашнати. Ах, каква наглост! Просто смъртна от робския български народец се опъва на великите господари Стена. С вечния тен. Спира и просто смъртна да се поразправим с тебе. За радост в колите има видеорегистратори и след кратко малтретиране на пенсионерката нещата се оталожват. Българи, ще позволяваме ли да им тъпчат в собствената ни държава? Ще позволяваме ли да се върнат в мутренските времена? Полицията кога ще реагира на такива простотии? Какво им пречи да пуснат една кола с полицаи, да карат с 140 в лявата лента и да изловат всичките мутри и хулигани, и джигити и гамени? Да им конфискуват возилата и да ги осъдят на 5 години затвор за опит за убийство. И като вкараме в затвора 10-20 такива, всичко ще е мирно и тихо. И жертвите на пъти ще намалеят в пъти. Защо това не го направят полицаите, прокурорите и съдиите? Ами защото те са същите. И те карат бясно, и те натискат хората, защото знаят, че са недосегаеми. Държавата на мутрите. Всеки се прави на мутра. И накрая всички заедно в гробищата. И най-смешното и жалкото е, че ако е някой известен, всичко му е простено. Няма проблем, той е носил медали на страната. Флага ни се е дигал заради него. Химна сме си чули. И после копаете гробове на децата си. Убити от такива герои, нали? Сляп робски народ, събужди се, време е. Защото скоро ще изчезнеш. И като изчезнеш, нито флага ще ти дигат, нито химна ще ти пускат. А за славата ти никой няма да знае, както не аз знае и сега. Но ти продължай да се самозалъгваш. Срам и позор. Ето един скриншот, който може би няма връзка с случилото се. Изводите си ги правете сами. Каквито са ни героите, такова ни е и ежедневието, и обществото, и бъдещето. Дано съм събудил поне един човек с това видео. Продължавам борбата.